Новата ни проектна идея, която се нарича зелен, нашият зелен и защитен регион Добрич-Констанца, е идея, която ние осъществихме заедно с музеен комплекс за природата и науката от град Констанца. С тях работим много добре съвместно и подадохме проектното предложение на 15 май. Към края на месец юли получихме съобщение, че нашата идея е одобрена. От тук нататък трябва да попълним наново, т.е. напълно апликационна форма с по-детайлен бюджет и с вече технически проекти на това, което искаме да изградим. Но какво ще се случи в този проект, това е най-важното. С помощта на този проект ние на първо време ще направим една нова волиера на бухалите, тъй като тази е доста остаряла и не е съвременна. И е малко трудно за малите работници да влизат, да почистват и да хранят птиците. Другото интересно, което ще направим заедно с нашите румънски партньори, е, че ще изградим съоръжение, в което ще отглеждаме дропла. Идеята ни е да намерим по 2-3 двойки дропли при нас и при тях, да можем да ги размножим, след което да бъдат върнати в природата. А знаете, че тази птица е била характерна за нашия регион. Говоря за цяло. Има и село с такова. Да, има и село дропла, така че дано да имаме късмет и да можем да осъществим това наистина много интересно, нали, начинание. И полезно, бих казала, да. И немаловажно е и това, че с помощта на средствата от Европейския съюз ние ще можем да ремонтираме всички къщички, които ние имаме, тъй като покривите вече са за подмяна. Ондолинът е материал, който има живот около 10 години, при нас са вече около 15, така че трябва да се подмени, да се лакират, да се изкурят. Ще подменим изцяло оградата при конете и при бизоните. И това са допълнителните неща, които ще се случват по време на проекта. Срокът ни за подаване на пълно готовото проектно предложение до 16 октомври, с което се надявам, че ще се справим и се надявам да бъдем одобрени. В крайна сметка, след като са наодобрили и сме някъде в началото на одобрените проекти като идея, значи им е харесало. Да не забравяме и факта, че предният ни проект Пловдив по принцип го даваха като пример за един много добър съвместен проект, в резултат на който се случиха много нови неща при нас и в Констанца. А на каква стойност ще бъде самия проект? Вие на какви пари ще разчитате? Мисля, че нашата сума, която ние ще изразходваме, е около 250 000 евро, нещо от сорта, може би малко повече, но в момента не мога да ви кажа точно. Това е близо половин милион. Еми да, сравнение с предния проект е, нали, доста по-малко пари искаме, но мисля, че малко, но необходими и са достатъчни за това, което сме си наумили да правим. По какъв механизъм се отпускат парите? Това е по програмата за трансгранично сътрудничество България-Румъния. Това е, тя сега казва Интеррег България-Румъния. И там има три оси. Ние сме в тази ос, втора ос, която е за зелени региони. И са пари от Европейския съюз. Предполагам, че след като подадем проектното предложение, някъде до края на годината ще имаме информация дали е одобрен, след което ще предстои подписване на договора и започване на съвместната работа.